Здравейте, как сте днес? Аз съм невероятно, искам искам да ви се реванширам, защото, както знаете, ние направихме morning routine. Просто няма време и това реших да направя едно ново видео. Значи в момента съм в Ask Me и ще се получа случайни въпроси сама на себе си и ще отговарям тук в YouTube. Ще отговаря общо на 20 въпроса. И нека да започваме. Така. Въпроси. Така. Получи случайен. 20 на въпрос. Така. Кои са твоите любими имена? Не знам, нямам любими. Така, страхуваш ли се да летиш със самолет? Не, за какво да се страхувам. Колко често слушаш радио? Коя ти е любимата станция? Винаги когато пътувам слушам радио, в къщи слушам радио, на лаптопа път слушам радио. Enjoy! 169 Разград. Така. Да напишем Enjoy. Чакайте на английски да го напишем. Опа! Ади бе! Enjoy. На кой на кой телевизионен канал вярваш? На никой. Какъв е твоя скрит талант? Ето този. Така. Ето този. Пръста ми. Виждате ли? Значето. Ето този. Той ме кипи супер мега яко. Вижте до космос. Да же скажем, не? Та-да! Ето това е моя скрит талант. Така. Какво смяташ за изкуство? Не знам. Оп. Имам 2 харесвания. Който знае разбира от същи. Мама. От всички. Мама разбира се, кой друг да ми познава. С какво ще запълниш? С 3 в 1. 3 in 1. Напитах да даже български букви на английски. Какви плодове ядеш най-често? Значи, ям помело. Нещо като грейпфрут, портокали. Така. Как според теб със сигурност ще попаднем в ада? Не съм мислил още. Опс. Не съм мислила. Какво ако всички говорят само истината? Ами
ти е много хубаво. Защото когато говориш истината, всъщност ти разкриваш част от тебе, част от семейството ти, или каквото и да е, а не казваш, например, лъжата или нещо подобно. Хубаво е да казваш винаги истината. Дори на семейството си, аз един път бях направила една глупост, казах на семейството си лъжа, после разбраха истината и не съм направили нещо, ще съм направила, но просто си изпатих лошо. Така, какво интересува мъжете? Жените, разбира се. Виолета. Така, кои интернет сайтове на нас вреди на човечеството? Забранените. Забранените сайтове. Няма да ги казвам. Не, че ги знам. Какво е нужда има на мат да се получи истината? От всичка малко! От всичко по-малко. Какво не трябва да смесваме? Не знам. Какво ти е необходимо, за да почувстваш радост и удовлетворение? Какво ти е необходимо, за да почувстваш радост или удовлетворение? Там нещо си, не знам. Аз напълно отговарям с не знам. Кое е най-ужасното място, на което си налагало да бъдеш? Палатка! Палатка! Ужасно е! Най-скучният филм. Не знам. I don't know. Няма такива. И мама не съм гледала. Кой ти е любимият кинорежисьор? Нямам такъв. Така. Кои са твоите любими бомбани? Сушарт. Секунда се... Бони Бон. Не, наистина. Кефят ми. Така, имам 3 лайка, сега да ги видим. Дел Джиников. От всичко, на всички по-отделни въпроса, всички харесват това. Харесвам ли какво в твоите представи и светъл живот? Ами не знам. И третия от... Добре, това бяха моите 20 въпроси. Надявам се да ви е харесало и някой друг път ще направим My Morning Routine. Довиждане!